и Рачеки Козак, а отборът му завърши двубоя с 10 футболисти след червен картон на Марио Балотели. Така нападателят ще пропусне домакинството срещу България на 6 септември. В класирането италианците водят с 14 точки, следват имат на Любослав Пенев с 10, Чехия с 9 и Дания с 6 точки. Във вторник датчаните приемат състава на Армения. В първа група Белгия спечели домакинството си на Сърбия с 2-1. Точни бяха Кевин Де Бруин и Маруан Фелайни, докато за сърбите се разписа Александър Коларов. В същото време Хърватия изненадващо допусна загуба с 0-1 от Шотландия. Голът отбеляза Роберт Снотграс. В класирането води Белгия с 19 точки, следват Хърватия с 16 и Сърбия с 7. В трета група Австрия постигна важен успех срещу Швеция с 2-1. Дейвид Алаба и Марк Янков караха за домакините, а за шведите точен беше Йохан Елмандер. В подреждането първия състава на Германия с 16 точки, следват Австрия и Ирландия, които имат по 11 точки. В шеста група Португалия победи трудно Русия с 1-0 след попадение на Елдер Поштига. Така съставът запази първата си позиция с 14 точки в актива си, следват Русия с 12 и Израел с 11. В дербито на Южна Америка пък съставите на Аржентина и Колумбия завършиха наравно 0-0. Двубоят на стадион Монументал в Буенос Айрес започна с пълно превъзходство на домакините. В 26-та минута обаче двата тима останаха за човек по-малко заради спречкване между Гонсало Игуин и Кристиан Сапата. През втората част в игра за Аржентина се появи и Лионел Меси. В 72-та минута домакините отбелязаха гол, но рефера Мерлон Ескаланте отмени попадението на Агуеро заради засада. В Лима Перу се наложи над Еквадор с 1-0, като единствения гол бе дело на Клаудио Писаро в 11-та минута. В другите мачове тази нощ Боливия и Венесуела завършиха 1-1, а Чили победи Парагвай като гост с 2-1. Точни за успеха бяха Варгас и Видал в 40-та и 50-та минута, а малко преди края на двубоя за тима Гуарани се разписа Роке Санта Крус. Чилийците единствено успяха да се възползват от развръзката в 12-ти кръг в групата, за да намалят изоставането си от водещите три отбора. Тимът на Луис Моя е четвърти на 7 точки от Аржентина, като гаучиците запазиха лидерството си от 5 точки пред Колумбия и Еквадор. Асен Бокарев призна, че останал изненадан от назначението си като треньор на Славия. Отбор започва лятната си подготовка в понеделник. В много отношения мнението ни с господин Стефанов съвпада и визията за развитието на Славия, така че съм готов напълно да дадем дължимото на нашите юноши. Доста хора напускат отбора, така че сигурно ще ни трябват нови футболисти, но вие сами виждате, че ситуацията в българския футбол в момента около отборите е доста комплицирана и при всички положения доста хора ще се присъединят към нас в движение, тъй като бъдещето на доста от отборите е несигурно, така да го кажем. Цялото интервю с Асен Бокарев, което той даде специално за BTV, може да видите в предаването Зона Спорт утре от 12 часа и 30 минути по BTV Action. Манчестър Юнайтед ще се опита да привлече Сеск Фабрегас от Барселона. Според медии в Англия, каталунците ще получат оферта на стойност 40 милиона паунда. Фернандо Алонсо бе най-бърз за свободните тренировки преди неделната Гран-при на Канада, седми кръг от Формула 1. Испанецът и Луис Хамилтън единствени дадоха времена под 1 минута и 15 секунди за обиколка. Трети остана Ромейн Гружан. Тимовете направиха тестове с новите прототипни гуми на Пирели, като повечето от тях не успяха да извлекат максимума заради бавното загряване на смесите. Междувременно шефът на Мерцедес Рос Браун заяви, че той е взел решението отборът му да вземе участие в теста на Пирели след Гран-при на Испания на 15 май. Тимът от Баркли ще трябва да се яви пред Международен трибунал да разясни обстоятелствата около спорните проби. Англичанинът участва в пресконференция, от която директорът на Пирели Пол Хембри се оттегли по съвет на адвокатите си. Браун отказа да коментира подробности около изпитанията, тъй като в момента текат процедури по правните аспекти на спорната ситуация. С това се разделяме. Още новини може да видите в сайта Зона Спорт БГ. Желая ви приятен ден! Пистолет, куфар и 3 смърдящи варела на Войо. Когато светкавичната срещне максималната скорост, се ражда МТел Гиганет. Пакет от отличен интернет за дома и най-бързия мобилен интернет. Само за 19,90. Седмичните намаления на Била отново отварят твоя апетит. Свински бут без кост, само 6,79 за килограм и печено кюфте от топлата витрина за 29 стотинки.
Била. Точно по моя вкус. Когато те боли глава, всичко се превръща в мъчение. Довери се на специалната тройна формула на Беналгин за бързо и безкомпромисно действие и ще откриеш, че живота може да бъде песен. Беналгин. Хапчето за глава. Внимание! Високоскоростен оптичен интернет за дома и най-бързият мобилен интернет. Сертифициран от NetCheck, независима немска компания. За най-всеотдайните родители. За най-добрия брат. За най-усмихнатата съпруга. За най-чаканите гости. Да се потопим в ценните мигове заедно с Астика. Висококачествена бира с неподправен малцов вкус. Богат аромат от внимателно подбрани сортове хмел и плътна пяна. За да споделяме с най-близките. Традиция в бутилка от 600 мл. Астика. На една ръка разстояние. Пистолет, куфар и 3 смърдящи варела. Премиера на voyu.bg. BTV Робин представя борбата с фобиите. Ако се страхувате от паяци, стоножки и други боболечки, ако имате неописуема фобия от всичко с повече от 4 крака, ако страдате от такива едни неща, опасявам се, че не можем да ви помогнем с нищо. Но за сметка на това няма смисъл да се плашите. Така ли? Защо? Защото когато започват най-смешните животни и хора на планетата, дори най-страховитите гадини стават напълно безопасни и 100% забавни. А сега посрещнете човека, който гледа Спайдермен само заради сцените с истински паяци. Безстрашният водещ Робин Кафалиев. Здравейте и добре дошли в най-смешните животни и хора на планетата. Шоуто, заради което мечките се събуждат по време на зимния си сън, а птиците се връщат преждевременно от южните страни. Пък разните му там учени още си мислят, че било заради климатичните промени. Но сега сезонът е такъв, че всички са будни, всички са си долетели, така че айде да почваме. Днес в най-смешните животни и хора на планетата ще видите кон, който взема бокса на сериозно. Малка маймунка, която взема сутрешен душ. Муле, което взема уроци по езда. И една котка, която явно е взела приспивателно. Всичко това днес шоуто, което не хапе. Винаги съм обичал онази част от вестниците и списанията, в която публикуват забавни задачи. А любимите ми са от типа «Открийте разликите». Само че напоследък ги правят прекалено прости, бе. Например, ония ден успях за 0 време да открия 17 разлики между две картинки и то при положение, че задачата се казваше «Открийте 7-те разлики». Искате ли сега и вие да си поразмърдате мозъците? А? Чудесно! Тогава открийте разликите. Между коня и мулето, които виждате, определено има доста разлики. Но не чак толкова, че единият да язди другия. Тези двамата имаха повече разлики помежду си, преди мишката да се боядиса в черно. Но ако питате нея, тя твърдо предпочита приликите да са повече. Кои са двете разлики между двете жаби, които виждате? Едната жаба има повече зъби и очевидно никак не е гладна. Тези кучета имат доста разлики помежду си. Но ми се струва,
че все пак има и нещо, което ги свързва. Колкото и да са различни, котката и кучето очевидно се обичат. Злите езици твърдят, че френските болонки били плод на точно такъв тип любов. Тук разликите са очевидни. Но не и за този Елен. Той или е късоглед, или не прави разлика между черна домашна котка и бяла каменна сол. Повече от ясно е какво си мисли този кон. Той умира от срам, че жокеят му е хем гол, хем плешив, хем с тъмни очила. А ето и един кон, изпаднал в голяма заблуда. Той си мисли, че розовото нещо в устата му е една извънредно голяма и вкусна репичка. Само да не я глътне. За щастие разбра, че са го излагали. А какво си мисли този кон? Никога вече няма да допусна да ми сложат на гърба седло втора употреба. Този пък Зевзек явно се присмива на някого. Ами да, това е шефа на конюшната. Всеки знае какво правят подчинените зад гърба на шефа, нали? Ето и един истински приятел. Той не само мисли, но и изпитва топли чувства към стопанина си. И за това се грижи да не стои на течение. Предполагам, всички се досещате какво пък си мисли този кон, защо се смее така. Ами защото в момента той също гледа шоуто, което не хапе. Предполагам, че всички сте виждали хрътка по време на лов. Или пък малки кученца, които се боричкат около паничката с храна. Каква енергия, каква жизненост излъчват те. Особено на фона на безумно изтощените си стопани, загубили всякакъв живец покрай всичкото това дивеене. Но не с всички е така. Други пък съвсем не са толкова енергични и припиращи за действия. Мислите, че тази котка се излежава неподвижно на дивана само защото я мързи? Не, всъщност тя енергично замества декоративната възглавничка, която в момента е в пералнята. Това куче пък го мързи дори да яде. Но не се заблуждавайте, че не може да прави нищо. То е специално обучено куче за лов на охлюви. А това, което виждате, не е котка, а часовник с махало. И ако съдим по скоростта на махалото, часовникът сигурно изостава с по около 6 часа на ден. Може би една презряла круша е по-подвижна и пъргава от тази котка, а може би не. Ето защо и крушата, и котката са в кошницата за плодове. А това коте вече е върхът. При енергията, с която се движи, и нарисувана мишка би успяла да му избяга.
напоследък една мисъл не ми дава покой. Кога в България голфът ще се превърне в масов спорт? Да, знам стандартните отговори. Нямали сме достатъчно игрища за голф, екипировката била много скъпа. Никой не намирал за забавно да се опитва да вкарва топка в дупка от 300 метра разстояние с една бухалчица, дето очевидно не е за тая работа. Да ви кажа, това обаче не е пречка. Сега ще видите един начин да играете голф в собствения си двор, само с един стик и дори само с една топка. Единствено необходими са желание и специално обучено голф куче. Както виждате, имате ли ги, можете да играете голф дори на улицата. А между другото, там понякога дупките са много повече, отколкото на игрището за голф. Абе, гледам, че и на мен ми се е отворила тук една дупка в сценария, но няма да оставим така тая работа. Веднага ще отскоча аз да отворя една друга дупка в главата на сценариста, а вие спокойно, няма да ви оставя в дупка. Ще я запълня с реклами. А след рекламите ще видите как да си подреждаме архивите, как да възпитаваме подрастващите, как да ходим на козметични процедури и как да гледаме дете и куче заедно. Естествено, когато шоуто, което не хапе, продължи. Очаквайте столичани повече по BTV Comedy. Първи работен ден на Алекс. След 52 полички каприз ще е окей на новото място. Където и да си с каприз. Здравейте, здравейте, здравейте! Днес сме с тримата участници. Елена и синът ти, който отива на тренировъчен лагер. Мария и пералнята, която наводни всичко. Петър със спешен ремонт на терасата. И така, защо бързите кредити от Кеш Кредит са предпочитани? Няма агенти, няма такси, пари в брой. И трите отговора са... верни! Всички взимат кредити от Кеш Кредит. Трябва ти пари в брой? Верният отговор е Кеш Кредит. Бързи кредити от 100 до 1000 лева. Вземи във всеки офис на Кеш Кредит и МТЕЛ. Няма ли да звучат по-добре, ако са обърнати в правилната посока? Представяме ви новият HTC One с предни стерео високоговорители и вграден усилвател за по-богат и по-чист звук. Само за 36,90 на месец план от Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Не се наспиваш? Нямаш енергия? Проспиваш важни моменти? Хей, сега не е време за сън. Не пропускай мига. Събуждаш се недоспал, вратът ти е схванат. Имаш алергия, въртиш се цяла нощ в леглото. Стига толкова. Смени възглавницата. Не проспивай дните си. Спи нощем. Вземи страхотната възглавница Дормео с сребърни иони. Сега с 60% отстъпка. Открий разликата с Дормео сребърни иони. Възглавница от Мемори Пяна. Само за 24,90. Не проспивай уникалната отстъпка. Вдигни телефона и поръчай възглавница сребърни иони сега. Дормео сребърни иони е анатомично отлята възглавница от Мемори Пяна. Каква е разликата?
Анатомичната й форма поддържа правилната позиция на тялото по време на сън. Плавната извивка дава перфектна опора на главата, врата и раменете. Събужда се свеж и отпочинал, без хващане и болка. Вземи възглавница сребърни иони на уникална цена, само за 24,90. Мемори пяната се адаптира спрямо формата, тежестта и температурата на тялото. Усещаш я мека и нежна, но тя е свръхеластична и осигурява стабилна опора по време на сън. Вземи възглавница сребърни иони сега и спести 45 лева. Има и още. Сребърните иони в кълъфа предпазват от натрупването на прах и алергени. С Дормео сребърни иони си защитен от дихателни проблеми и алергии. Вземи Дормео сребърни иони с 60% отстъпка. Анатомично отлята възглавница от Мемори пяна на уникалната цена от 24,90. Обади се на 02 81 851 33 и поръчай Дормео сребърни иони сега. Не проспивай шанса си. Спести 45 лева и се наспи истински. Побързай! Остават само 2 дни до края на промоцията. Столичани в повече от 24 юни по BTV Comedy. Бал на жълтата роза. 8 юни София. Благотворителна кауза. И аз искам да се трудя. В помощ на жените в социална изолация. За информация 02 988 03 40. Една вълшебна приказка за любовта от далечна Индия. Любима. Днес от 13 часа по BTV. Тема с продължение и таксиметровите шофьори искат защита от побой. Наживо открили полицията бияча от Пловдив и ще има ли бунт на шофьорите. Разследване на хрътките. Масови грешки в лабораторни изследвания. Пациентите изгубени в резултатите. Кой контролира лабораториите и използват ли се стари консумативи? И още. Единственият обвиняем за отвличането и убийството на 17-годишната Мирослава от Перник проговори пред BTV. Хрътките. Събота 17:30. В България муковисцидозата, лечението на муковисцидозата е доста ограничено. Хората, които страдат от тази болест и техните близки, всъщност имат много сериозни проблеми. Сядаш, написвате писмо, това заболяване да бъде прието като клинична пътека, за да може да се помага на хората болни от тази болест. Аз се подписвам и се ангажирам лично да направя така, че то да достигне до новия здравен министър. Гледайте министъра на здравеопазването доктор Таня Андреева. Само в шоуто на Слави. Във вторник, 11 юни от 22:30. Мразя да изхвърлям буклук. Не съм голям любител и на миенето на чинии. Изобщо домакинската работа не е моята стихия. Но все пак я върша, защото да видите иначе в каква стихия се превръща жена ми, жив тайфун става. Ще дам един безплатен съвет на всички мъже, които имат проблеми с домакинството. Вземете си домашно животно, защото с радост ще ви отмени в някои от най-досадните домашни занимания. Ето куче, което изхвърля буклука, без дори да се налага някой да му напомня. Може би това се дължи на факта, че е чиста порода. Една истинска котка домакиня не може да понася вестници за хвърляне на пода. Тя старателно ги подрежда. Къде ли? И как къде? В котешката си тоалетна. Това куче винаги си бърше лапите преди да влезе в къщи. И тайничко се надява, че някой ден тая отвратителна розова изтривалка ще се скъса от ногтите му. Едно добро куче с радост ще пусне писмото. И не само това. То с удоволствие ще напазарува. Стига да не се притеснявате, че някои от кренвиршите изчезват мистериозно по пътя към къщи. Вашият верен приятел не би допуснал да закъснеете за работа.
ако ви е истински приятел, няма да допусне и да тръгнете за работа. Така леко облечен в този студ. Искате котката ви да подреди документите в картотеката? Лесна работа. Просто скрийте между тях пакетче котешка храна. Когато стане дума за външния вид, една стара поговорка гласи, че красотата иска жертви. Все си мисля обаче, че в последно време наблюдавам все по-малко красота и все повече жертви. Да не говорим, че покрай всевъзможните там конкурси за красота, животните също са се втурнали да правят жертви в името на външния си вид. Вижте и преценете сами дали усилията всъщност си струват. Всяка дама знае, че най-важното условие да спечелиш в конкурс за красота е краката ти да изглеждат безупречно. В случая обаче май ще се наложи кола маска. Разбира се, най-ценна е естествената красота. Но все пак, когато ще излизаш пред публика, не можеш да минеш без грим и прическа. Масажът е важна част от изграждането на съвършеното тяло. Но освен от масаж, понякога има нужда и от малко сресване. Когато се подготвяме за конкурс, е най-добре да поверим външния си вид в ръцете на професионалист. И аз не бих искал ушите ми да бъдат подстригани от някой любител с треперещи ръце. Много е важно да попаднеш на деликатен фризьор. Или поне на такъв, който разбира разликата между разресване и разрошване. Подготовката за конкурс може да изнерви всекиго. А когато дори с перука не можеш да постигнеш желания ефект, най-добре се скри. Без излишна гордост мога да заявя, че се славя с легендарна памет. Имам спомен даже от бебешките си години. За съжаление, споменът не е особено приятен. Над мен са се надвесили няколко огромни и глупаво усмихнати лица, които в захлас повтарят безсмислени фрази като дю-дю-дю, бел-беля-беля, дара-дара-дара и нечии твърди пръсти безмилостно ми щипят буските. Благодарение на този спомен обаче винаги се отнасям уважително и почтително към бебетата и се старая да не им досаждам, независимо колко са сладки, сладички или подсладени. Вижте какво имам предвид. Бебетата са сладки, дори когато имат 4 крака и опашка. Като всички бебета, малките лъвчета са палави. И като всички родители с малки бебета, лъвовете са вечно недоспали. Знаете ли какъв е проблемът да отглеждаш сладки бебенца в езеро? Че още не са изобретени водни бебешки колички. А това бебе е толкова сладко, че препоръчвам на хората, които страдат от захарна болест, да не гледат за момент. Няма обаче нищо по-сладко от 2 бебета в кухненска мивка. Освен, може би, 2 бебета в кухненска мивка, седнали върху куп неизмити чини от шоколадова торта. Дума да няма, на животните може да се разчита. Ако у вас се появят мишки, разчитайте на котката. Ако се появят хлебарки, разчитайте на питомната си игуана. Ако случайно се появят инкасатори да питат защо не сте си платили тока, можете изцяло да разчитате на някой доберман. Ако пък искате да научите за какво още може да се разчита на животните, разчитайте на мен.
А ако не сте достатъчно организирани, спокойно можете да разчитате на домашния си любимец. Аре бе, закъсняваш! На любимото животно може да поверите и здравето си. Една котка, например, никога няма да позволи да си разваляте зъбите с разни бомбони и близалки. На животните може да се разчита и за бързото развитие на децата. Това бебе е толкова ужасено от папагала, че проходи още на 8 месеца. А знаете ли защо този мъж спи в басейна? Мисля, че е очевидно. Защото може и защото е сигурен, че кучето няма да му позволи да се удави. Виждам, че нашия герой все още чака стопанина му да тръгне за работа. Ох, май ще е по-добре да отскочат направо до бюрото за безработни. Вие от своя страна още не отскачайте никъде, защото е време за сериозна информация. Разбира се, говоря за информацията в редовната ни емисия Живини. Започваме с една извънредна спортна новина. Вчера бе открит първия по рода си в Европа турнир за шах за смесени двойки. Очакваме в близките дни някой да открие играта с първи ход. По света. Полицията във Вашингтон оборудва служебните си автомобили с нов модел екосирени. Полицаите твърдят, че сирените от новия модел вият не по-лошо от предишните, а акумулаторите се изтощават значително по-бавно. Очаквайте подобни скоро и у нас. Икономически вести. По магазините е пуснат нов продукт, гарантиращ, че столовете ви никога вече няма да се клатят случайно. Сега те ще се клатят напълно умишлено. Важен юбилей. Най-старият папагал в България отпразнува 70-тия си рожден ден. Роднините му споделиха, че досега никой не е успял да преброи колко пъти е способен да повтори едно и също нещо, както подобава на 70-годишен старец. Световна екология. В опит за набиране на средства за пандите в Китай беше организирана специална фотосесия с тяхно участие. За съжаление, научихме, че самите панди не разбрали дали е трябвало те да се снимат или да снимат. И накрая една любопитна новина. В медодобивния комбинат в Пирдоп е селекционирана нова порода кучета, подходяща за добив на мед. За сега обаче тези кучета добиват предимно шишарки за боров мед. С това приключва днешната емисия Живини, но шоуто, което не хапе, продължава веднага! Наскоро прочетох в едно списание, че някои вредни навици водят до пристрастяване. Например, бъркането в носа. Хора, които от години с настървение ровят в горките си ноздри, срещат сериозни проблеми при опитите да престанат. Доказателства ще откриете сред 50% от депутатите ни, 80% от гостите на кой да е конгрес и 100% сред учениците в средните ни училища. За съжаление, все още няма клиники, които да лекуват пристрастяването към този порок. Клиники няма, но терапия все пак има. Бъркането в носа се лекува най-лесно със специално обучено пате. По време на сън, пациентът поема необходимата доза от дразнения в носната кухина, в резултат на което значително намалява бъркането в активния си период. Както сами виждате, пациентите са толкова доволни от лечението, че дори се усмихват на сън. И днес времето ни заедно изтече бързо и неусетно като мандата на служебно правителство. Но преди да се разделим, ще ви задам една животинска гатанка.
от всички животни в гората, кое има най-сериозни финансови проблеми? Отговор баба Меца, разбира се. Като цяла зима си стои вкъщи, всека пролет сметките за отопление направо я разоряват. Аз съм Робин Кафалиев. Довиждане до следващия път, а до тогава, както и до сега. Останете с програмата на BTV, която никога няма да ви разори. Знаем ли всичко за смъртта на писателя Георги Марков? Защо Людмила Живкова си отива толкова млада? Какви са хипотезите за кончината на цар Борис III и Георги Димитров? Научете отговорите само в големите загадки в неделя, 15 часа по BTV. Ще се вдигнат ли на бунт родните гларуси срещу забраната за плаж по монокини? И още кои са българските супер храни, които ни гарантират дълголетие? Понеделник 9:30 само в преди обед. Съжалявам, той беше такъв страхотен човек. Не мога да повярвам, че го няма. Дълго ли чакахте Аштън? Здрасти, какво става? Здравей, аз съм Пенелъпи. Уолдън. Здрасти. Чарли вече го няма. Прибра грешния брат, да знаеш. Но доведе бившия на Деми Мур. Той все някога ще се изнесе, нали? Толкова си сладък. Гледайте Аштън Кътчър в най-очакваното продължение на Двама мъже и половина.